Значи две баби стоят на пейката пред блока и едната така омарушена, уморена седи и не се говори нещо. Сега другата решила да я пита, нали, какво става. Тя казала: мани, моята не е за разправяне. Вчера изпратих дядото до бакалията, купил нашия един сапун младост. Измисли с този сапун и ти казвам, вечерта страшен секс. Просто така не ме е чукал и на 18 години. И сега даже не ми се и говори. И сега тази другата баба решила да пробва, пратила нейния дядо до бакалията да купи сапун младост. И стоят вече на следващия ден двете на пейката и тази втората, нали, умарушена, така не се говори на нея. Тя първата я пита: добре, сега какво стана с нощи? Мани, моята не е за разправяне. Пратих дядото до бакалията да купи сапун младост, обаче не е имало и купил бебе. И сега, какво става, нали? Тази супер интересна, какво става след сапуна бебе, това, онова. Какво става? Изкъпа се с сапуна бебе, легна, захапа ми цицата, напика се и заспа.